Барак Обама ме търси. Hello, excuse me, Ahmed. Ahmed! Yes, Ahmed. Тук съм, тук съм! Тук Yes, съм, брат! yes, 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 yes. Януари, февруари. Януари, февруари. Тези били руки и се лъгаги старички. Тези били руки и се лъгаги си парички. Тези били руки и се лъгаги на прачо парички. Тези били руки и се лъгаги на цеко парички.